облаче бяло, отидеш, де си ми летяло, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори. Не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори. Какво имаш да кажеш за този събор? Какви бяха твоите впечатления най-вече за този събор? Ами, събора мина много добре. Но очаквам тази година да мине още по-добре. Като казвам още по-добре, имам предвид да сме на различно място. Нямам нищо против мястото, Созопол беше уникално. Нали, през хубав период стана, месеца беше хубав, топло беше, хубаво беше, но нямаше това място за игра. Дето се казва, онези хубави дълги кръщни кора, когато почнеме и аз и моите колеги, всеки да може да се изяви и да се направи и още по-дълга и дълга програма. За да има време не само фолклорните, защото ние сме толкова надарен народ, че в всякакъв вид, не само всички фолклорни, така цяла България може да обиколим, като започнем дали Родопско, Стражанско, Тракия, Македонско и не само, защото имаше хора, които чакаха, например, от другите ми колеги в тяхната област, те където се представят, нали, Мама Лига Тайфа, случай говоря, защото те искаха да се направят нещо от тяхния репертуар. Нали? Така. И нямаше това време. В смисъл, наистина имаше от много области, имаше и от Гърция гости, от къде ли не още, нали, да не ги завиждам, но дай Боже тази година да бъде на много хубаво място, така ако коментирахме и с други колеги и приятели, да може още повече музиканти да дойдат. Представям си го така на една голяма зелена поляна. На хубаво място. Различно да е, за да има време и за веселба, за игра, за песни, дори да си поръчат хората. Това е моето мнение. Иначе беше всичко на ниво. Така е, Гергано, времето малко ни беше ограничено. И причината, защото бяха закъснели някои от участниците и ние започнахме малко по-късно. Това ни не оправдава, обаче точно там ни беше на нас грешката. Ние трябваше като организация да пуснем поне оркестрите, примерно Мама Лига Тайфа, да пуснем те да направят, нали, да се изявят там поне 1 час, докато са другите, но за жалост ни подходихме по този начин, така както бяхме направили програмата, т.е. да ние сменяме и оттам започна всичко. Програмата беше за 6 часа, 6:30 трябваше да започнем официалната програма. Ние започнахме след час, час и половина след това. Ние започнахме към 7:30, 8 часа започнахме. И там хора, които след тичка вече бяха тръгнали. Но като цяло беше добре и на сцената, и сцената, като цяло всичко се беше добре. Но времето ни е притиснало така, че не успяхме, нали, всеки да може да се изяви повече от 3 песни, да речем. Нека са 5, 6, 7, 10. Най-вече Мама Лига Тайфа, защото те излязоха накрая, можаха да пеят повече от 10-15 минути. Вашето представяне на жив и здрав, че тук си ми видяло.